Добър ден! Следващия трик, който ще ви покажа, се казва Around the World или World Tour. Трикът изглежда така. Как да го направим? Първо хвърляме йо-йото. То трябва да има здрав слипър, за да може, когато го завъртим, то да продължи да се върти. Йо-йотата с по-дълъг слипър и с по-здрав слипър могат съответно да се завъртят повече пъти. Трикът може да се направи не само така, но по-добре изглежда ето така.